Prosto pudorico. Давай, давай, она так. Не мога. Малко да е. Тая земя е иллюминатор. Добре. Пуска, Витамо. Пуска, Витамо. Земля, иллюминатор. А кой ще я пее? И ти. Какво? Как? Ще изпееш, ти я знаеш на сухо. Добре. Ако не знаеш, да изуш, да разкажи. Ще я разкажа. Само да я намеря. Все Кое? Това високи е трябва. Не. Земля в една трава от дома. Това високи е трябва и една друга песен. Не, знам, че имаше нещо. Нямам я. На здраве на компанията. Ами на здраве, къде ми е чашата? Ами беше някъде... Да, беше на чашата. Ето е на В Ютуб има на караоке. Пускам на хичо песента. Не, не, аз отивам оттатък, че имам нещо да свърша. Изпей една песен, аз се връщам след малко. Да. Бери баба. Кое? Импровизирай. Супер, Ще направим ефтер. Разбира се. Две минутки, после дойш да оперираш. Нагоре, надолу. Моля те. Ай, давай. Ти изболяв ли? Какво? Сядай, свири. Какво да свири? Добре. Не можеш да ти намерим. Ще ви се безвъжувате видео. Е, тук развиваш. Подходим прогресивно някак си. Включи си микрофона. Моля? Да, си се. Добре. Заре, пусни си твоя микрофон. Някой пуска съобщение. Момент. Сега... Къде може да ни кабел? Аз предлагам. Не пусваш микрофона. Може ли микрофон? Добре. Не, те не са. Просто нямаш микрофон за който си. Господин Трънков. Ти ни молива на те ли съм? Чам. Те ще пускам микрофон. Пала ти пусна на тебе. Давай, мам, че е мусто да направя. Шанска къде оставих? В лайвстрим. Чанската, жирате ли чанската?